Здравейте, момчета и момичета! Ако искате да подобрите бързината си и търсите упражнението, с което да го направите, това видео е за вас. Ще ви покажа как с два варианта на едно и също упражнение да подобрите честотата си на движения и силата, която прилагате върху земята. Говоря за ножично бягане. При това упражнение движенията идват изцяло от таза. Изолирате коленете, като стягате квадрицепсите. Глезените също са стегнати в позиция с пръсти към пищяла. Торсът е изправен, а ръцете се движат бързо до тялото. Вижте как трябва да изглежда. При този вариант движете ръцете максимално бързо, стъпвайте точно под вас и се стремете да направите възможно повече повторения за 10 метра. Така тренирате нервната си система да изпълнява по-честотни движения. При втория вариант целта е да се изтласкате от земята колкото можете по-силно и по-бързо. Така със същото упражнение подготвяте мускулите си да генерират по-голяма сила за по-кратко време. За втория вариант изпълнявайте 4-5 повторения на крак, като и двата варианта изпълнявайте в 3 серии в края на загрявката, тогава когато сте подготвили тялото си за интензивна работа. Нека ножично бягане работи за вас, бъдете по-добри от вчера, аз съм Теодор Ташков, чао и до следващия път!